Празничният салон бе открит от Наташа Младенова, председател на литературен клуб Георги Савчев. Нека тази вечер си подарим красиви коледни и новогодишни стихове, каза тя при откриването на проявата. Декември е разкошна, голяма коледна елха. Той е край и начало. Декември е ярко грееща звезда. Коледата, като част от него, е вълшебно време, в което всичко е някак си по-красиво, по-добро, по-светло. Всяка година искаме да задържим тези уютни празници за по-дълго, а те някак си не се изплъзват бързичко, но оставят своята следа в нас. Всички присъстващи прочетоха любими стихове и текстове на песни от известни и обичани автори, както и свои стихотворения, посветени на празниците, на любовта и топлотата на човешките взаимоотношения. Като завихрени от буря есени листа, прягът Еленски към висините полетя и дядо Коледа със своята писана шейна сред тропот на купица на покрива се спря. Свети коледна елхата радва по света децата, да са весели и гриви, нека всички са щастливи. Мир да има на земята, нека спре сега войната. И всичко беше някак просто. Вървяха двама през града и сенките им се докосваха, но не оставиха следа. И зимата, навярно, щеше сурово да ги раздели. Неудържимо сняг валеше, тъй както и сега вали. Ще забравиш ли, че те обичах, че бях готов за тебе да умра. Ти беше красивото момиче, което ми донесе радостта. По време на литературната вечер Емил Миланов прочете разказ за размисли, а Катя Андреева сподели за обичаите, които в миналото са спазвали при отбелязване на бъдни вечер. Стихове прочетоха Яблена Бодоланова, Братой Диков, Валя Груева, Васил Димитров, Мичето Димитрова и всеки един от участниците в празничния салон. Магията на коледната нощ, безплътна сянка светъл шепот рони, небето сипе празничен разкош и посребрява ледените клони. Купи ми за Коледа кошче с мечти, купчинка от мохирни цветни кълдета, да имам с какво, когато вали, да кърпя и да си наплитам небето. Невъзможно е да чуеш песента на щуреца късно вечер. Не, не е заради студа, душите ни са така тревожни. Истината е в това, че са ограничени нашите възможности. Имаше и забавна игра с написване на празнични думи, като първите трима участници получиха награди с свитъци от разкази за деца и внуци. Накрая всички с чаши в ръка вдигнаха на здравица с пожелание за житейско и творческо дълголетие с поезия и проза, която да вдъхновява хората. Поне на този празник да сме ведри, надежда има в утрешния ден, за всеки по зрънце ще се намери, от Бога тя е дар благословен. А старата с усмивка да изпратим, добра ли, зла ли, вече е зад нас. Още с година опит сме богати, година нова чака своя час. За нея с пълни чаши да се чукнем, с надежда, че ще е щастлива тя. На здраве, пожелавам ви сполука, успешни дни и истински дела. На здраве! На здраве! На здраве!